кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. От тази година ще се даде отново живот на една традиция в община Петрич, която имаше сериозен заряд преди години, а именно празнуването на цветница в полите на панорамна Беласица. Наймателят на хижа Беласица, Емил Кузманов, се заема да възкреси това честване на открито. За целта има готова програма, която да предложи добро настроение чрез музикални изпълнения и танци. Освен това е обявено провеждането и на спортни състезания, набиране на лостове, канадска борба и силов трибой. Перфектното поддържане на хижата и района около нея предполагат прекарването на един незабравим празничен ден в планината над Петрич. Ами за нас това е много силен семейен празник също така, не само за града, така че тази година ни остана малко повече време и желанието ни седи винаги, просто времето от време на време липсва, за да го изпълниме. Затова тази година се заехме малко по-сериозно и да възродиме празника отново. Имате и музикална програма, и спортни игри. Какво да очакват всички, които ще се качат тук на 28 април и кои групи и изпълнители се отзоваха на поканата ви да бъдат? Ами да очакват много усмивки, много радост. Очакваме и хубаво време също така, прогнозата е благоприятна. Ще се повеселиме всички заедно. Групите са от района, като специално участие ще вземе Елени Попова, която е нашата гордост така за града, че стигна до финалните позиции в Гласът на България. Затова, който има свободно време, да заповяда и да се повеселиме заедно. Спортните игри, господин Кузманов, как ще протекат? Ами, надявам се, много напрегнати. Се подготвя. Ли сме всичко и ще премерят сили петричаните, тъй като сме много силен град, така че трябва да покажем нашите мускули. Тази година тръгвате да възраждате тази традиция. Ще продължите ли и през следващите години? Имате ли нужда наистина от подкрепа, за да се случва събитието в мащабите, в които си го спомня Петрич? Ами да, такива големи събития не се случват от един човек, но зад гърба си имам много помощници и много голям екип, който винаги е зад мен, така че надявам се да се справяме и с годините да надграждаме. Ще продължите. Да. Началото на празника Цветница на хижа Беласица ще се постави в 10 часа на самия ден, 28 април неделя. Няма да има пропуски за автомобили. Препоръката е повишено внимание на водачите, защото ще има по-засилен трафик в двете посоки. Очакването е, че много от желаящите да бъдат на празника ще предпочетат да изминат разстоянието от града до хижата пеша и по този начин да усетят полъха на пролетта и планина Беласица. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.